Добър ден от Уданвил. Много интересен бичок, направен от лозови клечки. Наблюдаваме. Размерите му са главозамайващи. Просто е много, много е барнат. Много. Невероятна изработка. Липсва му само опашката на дупето. Много найс. Камионетката, която карам. Пълна с буклуци. Трака на колегата. Първо отзади голф игрище. Много, много приятна гледка. Ето един голфър. Още един мечок. Просто прекрасно вю. И това е.